Ние сме наследници на смели и мъдри мъже и жени, които са ни завещали трептящи знамена, завестни песни и думи. България започва от майчината ласка, от прага на родния дом, от първия урок по история, от тъгата избила 7 полукръга пред очите ми, от буквите, с които изписваме нейното име. Уважаеми родители, скъпи учители и гости, днес нашето училище чества патронния си празник. За нас е привилегия училището ни да носи имената на родителите, дарили ни с писменост, научили ни нашето А, Б. Така започна честването на своя патронен празник Основно училище Кирил и Методий във Враца. С много стихове, песни и танци, възпитаниците на учебното заведение отбелязаха 11 май, денят на светите равноапостоли и просветители Кирил и Методий. Това е празника на нашето училище. Ние по традиция празнуваме на 11 май, църковния празник на братята Кирил и Методий. Бяхме се подготвили за празнуване в електронна среда, пуснахме видеоклиповете, но в последния момент решихме, че можем да празнуваме свободно навън и се постарахме, макар и за кратко време, да се справим с това предизвикателство, защото наистина за нас това е празникът на Кирил и Методий. Днес Основно училище Кирил и Методий навърши 49 години от създаването си. На празника бяха връчени грамоти и отличия на над 20 изявени ученици, участвали в различни състезания и конкурси през учебната година. Много важно е, че учениците от начален етап активно участват в състезанията на Съюза на българските начални учители, печелят значително призовите места. Да си пожелаем до година още повече да се удвои клубчето с награди, за да бъдем още по-успешни и по-добри. Аврамова сподели, че целта е децата да вземат повече участие в различни конкурси и състезания, като по този начин развиват различни умения и качества. Чакаме сега и една рисунка за един конкурс в Египет сме изпратили. Да видим там какво ще се случи. Малко подробности за рисунката е на ученичка, 7 клас. Решихме да участваме в този международен конкурс, защото наистина мисля, че имаме деца, които в различни направления се представят добре. Имаме и деца в футбол участващи, деца в народни танци, затова за година замисляме да си създадем наша групичка по народни танци, местна, както си създадохме мажоретния състав. И така, имаме идеи, дано да бъдат реализирани. Празничната програма продължи с изпълнение на мажоретния състав на училището. Кулминацията на тържеството бяха бели, зелени и червени балони, които децата пуснаха в небето.